на мъжто си на видео. Здравейте хора, аз съм Майки и днес ще играя Brawl Stars. Както виждате, има доста готин евент с SpongeBob. Сега всичко това. Хиляди блинк и 85 джема ще си взема един скин. Или около 5000, може би, не знам. Тези скинове ми брат. Ooh, you got destroyed. The box goes boom. Само да разгледам. Time to move to the boombox groove. It's go time. Ето този ще Game взема. on. Много ме кефи. Time to move. Time to move to the boombox groove. Уникален според мен. Имам плеер айкън вече. И имам още около 2500 дни, така трябва да разгледам. Така, ще си взема още някой скин. Само да го харесам. Окей, така. Хора, ето този скин винаги ме е кефил и ще го взема. Бум. Готово. Сега да ги видим набързо. Ето вижте, на Брок скинът. И сега на код само да намерим. Ето код. Това е и имаме този Brawl скин. Също имам този Monkey Code и дайте един друг, който всички и този, ако имам, не нямам, така че няма да го взимам. Както виждате, имам Squadbusters и ако искате, пишете в коментарите дали искате да играя и на Squadbusters. Така че пишете, ако искате да играя на други игри на Supercell. И ако искате, може също да играя Clash of Clans. Да, сега ще пусна. Не съм много силен, но все пак. Ако искате като цяло да играя някакви други игри, просто пишете в коментарите, че искате да ги играя. И ще ги играя. Окей, това имаме някакъв бокс. Както се казва, не знам. И окей, това е готино. Да, хора. Ей, тук имаме пак нещо. Това ми е го място, градчето в Clash of Clans. Имам представление, не съм много силен, но трябва да си го правя, да го подобрявам. Да. Просто ако искате, казвайте, че искате да го играя. Да, ето. Иначе съм го направил приятел. Да, така че просто казвате какво искате да играя. Имам още други игри. Ако искате,
мога да играя грани. Не, просто пишете в коментарите какви игри искате да играя. Ще гледам всичките коментари, така че... Имам геометри, даш. Просто реално това видео е да ви покажа, че исках да си взема 2 скина и да ми казвате какви игри искате да играя. Така че хора, това беше от мен. Чао и до нови срещи!